това какво мислите за освобождението на България. И така, ето какво ни отговориха. Емилиан Станев, писател. Много хубаво направиха, че ни освободиха. От съседната стая се обажда съпругата на другаря Станев. Не трябваше да чакаме други да ни освободят. Алберт Коен, публицист. Дойде много късно. Ананиев Вашев, актьор. По-добре късно, отколкото никога. Иван Радоев, поет. 3 март, освобождението на България. 8 март, празник на жената. Само 5 дена свобода, драги мъже. Е, това е като си. Благодаря. Нека да чуем нашия зрител, да не го изпуснем. Добре, ще. Връзката да не загубим. И ще. Ало? Ало? Да, здравейте. Да? Здравейте. Здравейте, искам въпроса ми е към Васил Станилов. Да. Бих желал да задам Петър Гинчев, съм от село Кържиево. Петър Гинчев. Здравей. От село Кържиево бих желал да задам въпроса на Васил Станилов, за да направя аналогия с днешните събития и с управлението на господин Костов. Бил ли на прием в Гърция с господин Костов? Никога не съм бил в Гърция с господин Костов, за съжаление или за щастие. Не мога да кажа, просто нямам никакви такива спомени. В Гърция съм бил много пъти, но не с Иван Костов. Васил Станилов беше депутат в 37-то, мисля, че. 38-то народно събрание. Говорил с Костов, но аз нямам спомени да съм говорил съм много пъти. Аз искам преди... В Гърция съм бил с президента Петър Стоянов, когато той върна на българската история на отец Паисий, която е върна. Аз присъствах, когато той говореше с президента на Гърция. Понеже виждам колко бързо тече времето и винаги за тези предавания не стигат минутите. Аз искам няколко малко ще отклона и ще се върна, понеже ти говориш за тази голяма дата 3 марта. Когато казах в началото, че твой вестник, който спря да издава, Проянти, даваше много широко трибуна на всички тези събития. Аз спомня там годишната, последната, имаше голяма дискусия за или против този, да бъде датата 3 март най-така значимата, която в крайна краща наделя разума, защото 3 март е нашия национален, е формирал нашия национален идеал и общо взето нашите зрители, читатели тогава на вестника, се обединиха около нея. Аз се спирам на това нещо, което ме смути в днешното отбелязване на 3 марта. Тази година. Поня национална телевизия, съм си го записал в бележника, ще го прочета. Поня национална телевизия, българска, ефирна, беше зададен следния въпрос на деня, на който трябваше да отговарят българи. Не знам по каква повод ги правят тези питания. Може би да набират импулси по обажданата на телефоните. Въпросът беше следния. Зачитате ли националния празник 3 март? Може ли? Не знам, или аз нещо бъркам така в моите представи, или не разбирам. За мен, самият този въпрос звучи много грозно. Зачитате ли? Как може да се пита, зачитате ли националния празник? Може да се каже какво значи за вас. Зачитате ли? Предполага и друг отговор. Да, добре. И негативен отговор. Позволи ми да продължа това нещо, така, което просто не чета, защото извинявай за това е по време, когато 3 март изобщо не се празнуваше. И тук в отговорите на хората ще видиш отношението към това. Да. Какво е моето отношение? Друг въпрос. Но става дума това, което трябва да довърша Иван Радоев. Той казва, свободата е скъпа, икономисвайте, защото тя е между 3 и 8 март, всичко на всичко за мъжете. Блага Димитрова казва, свободата през марта родена, като марта се променя. Александър Геров, поет. Всеки народ е непобедим, затова една мисъл ще пръсна. Ние сами щяхме да се освободим, само че много по-късно. Неделчо Драганов, писател. За освобождението ли? А, да, верно, забравих, че у нас 3 марта отдавна е присъствен ден. Здравко Петров, критик. По-често да си спомня, че сме освободени. Станислав Стратиев, фелетонист. Тогава. След освобождението девизът на Левски доби нов смисъл. Ако спечеля, печеля само аз, ако загубя, губи държавата. Александър Миланов, поет. Мнозина покрай освобождението си оправиха положението. Радой Ралин. Свободата блян непостижим, на втория ден се превръща в режим. Е,
И все пак бих желал да прочета кой е взял интервюто. Подписа в Стършел е, интервюто направи Васил Станилов. Е така, така интересно. Отговаря на темата на броя, е много оригинално. И все пак аз завършвам тази тема с категоричната си позиция. Моя лична, не искам никой да докача, въпреки че не защото е задушница, не защото, я задушница, не защото е прошката. Въпрос, зачитате ли националния празник 3 март, така поставен, според мен, не е коректен. Защото националния празник не може да се пита дали се зачита, може да се пита какво значи. Още тук се поставя едно разколебаване, едно... Но превършим тази тема. Това беше този 3 март. Ще видим как ще е следващия. Много е оригинална твоята идея списанието да излиза тематично. Всеки брой да има определена тема. Доколкото знам, една от темите ще бъде атентатите, големите атентати, точно така, които засягат и българската национална история. Да не си, ти ще кажеш кои са от те. Понеже спомена за един от тях, на който си присъствал Радко. Може да е така прелюдие, но за кои атентати имаш предвид, които ще бъдат отразени? Неизбежно, ние все пак не можем да не споменем за солонските атентатори, като пример на рицарски начин на извършване атентат. Защото солонските атентатори са предупредили всички, примерно, когато са правили атентата в Отоман банк, са предупредили всички работещи в банка да напуснат, за да не бъдат дадени жертви. Разбира се, ще споменем не в малко страници за най-зловещия атентат в българската история. Атентата в Света Неделя на 16 април 1925 година. Ще споменем и за атентата на гара Буново и, наверно, и за още други атентати, толкова колкото може да побере все пак част от тази книжка като тема. Но искам да кажа, че неизбежно през ноември темата на нашето списание ще бъде Ньойския договор. Ето ти ми взе въпроса, знаеш какво ще се да питам. И след като Ньойския договор бъде тема на нашето списание, това е така една добра заявка и може би подарък за всички, които така ратуваме за съдбата, Каните националната тебе, съдба. Господин Захаров, да подготвят материали, които ще публикуват. И нека наши зрители, които искат да кажат нещо по тая тема, и да напишат своите материали, да ги изпратят. Ако станат прекалено много, може би в един том ще трябва да се издаде отделно. Работилницата Васил Станилов да издаде отделен том. Така, ти какво ще поръчаш към темата за Ньойския договор, понеже ето ние навлезахме неволно. Ньойския договор ние не го празнувахме последния път. На 27 ноември ние го празнувахме, ние го споменахме с черни знамена. Затова, защото нашите майки и сестри редица години наред носеха след този злокобен договор черни забрадки. Но сега да довършим това, което започнахме. Няма значение сега тези мои обвинения. Аз не се страхувам на хора, които са излезли от колосека на морала, на честността и така нататък. Това не е важно моето. Важно е друго нещо. Сега, изкуствената държава, така наречената банана държава Македония, държавата Сърбия, която още не изпълнява условия за приемане на тази държава в Европейския съюз, наши политици, неотговорни или пък неупътени, те са широки ръце, отиват и обещават безвъзмездно и безусловно приемане на Сърбия и Македония в Западния алианса, в Общия европейски дом. Аз смятам, и моята организация смята, и всички и всички патриоти вън и вътре на границите на България смятат, че това не е добра тактика, това е предателска тактика. Представете си каква изкуствена държава ще бъде в семейството на
народите на Европа. С каква лична карта? Какво според тебе трябва? Какво според тебе трябва да се изпълни? Трябва от, за да, за да понеже... отговаря на всички условия. Трябва, може би, нашите твоя южни... твоите така искаш ще бъде, твоята реабилитация също да бъде да. Факт. Аз не искам реабилитация. Само изнасям случая, който говори за продължаващия терор върху българските, върху българите, които живеят днес в Сърбия. И искам това да кажа и да опозная. Какво ще им пожелаеш на тях в тази вечер на прошката? Какво ще им пожелаеш на нашите сънародници в Стария Брод? Аз не съм суеверен и сега ние сме много прощавали и ние сме българите винаги били с широко отворено сърце към сърбите, а те са... Не, не става въпрос за сърбите, към българите. На българите пожелавам да засила своето родолюбиво чувство, да се обединят и да мислят за съдбата на България. Това е великолепно пожелание. За това, защото ако Гърция само поради името не позволява на изкуствената държава Македония и я спира поради името, ние имаме още по-големи причини да... И нека да чуем да няколко думи от Васил към нашите зрители. Да, великолепен призив, обединяват на българите в духовно отношение, защото нашите граници ще излезат от държавните граници, и ще... когато ние имаме да. Един голям дух. Така, това е едно великолепно пожелание. Уважаеми зрители, с това се разделяме. Пожелавам ви една приятна традиционна вечер на Заговезни.